Ами осиновяването винаги съм знаела, че съм осиновена. Не знам поради какви причини и защо съм го знаела. Казано ми е да, хранениче, онова взетото, онова дето си го донесоха. Обаче мисля, че също съм го знаела много преди да чуя всичките тези неща. Сега, когато съм терапевт, вече имам обяснение, защото тези спомени стоят в емоционалната памет на човек и в телесната памет на човек. Въпреки че още няма мозъчна кора, която отговаря за съзнателните спомени, човек помни със своето тяло това, което му се е случило. Той помни както връзката с една жена, физическа и психическа, през първата годинка с лята, така помни раздялата, сепарацията, депривацията, ранната депривация с този биологичен родител, майката в неговия живот. И всъщност ние не разбираме всичко това, въпреки че то стои в подсъзнателната ни памет. Как си го измислих?